That's a question I get a lot, actually. Това е един въпрос, който често ме задават. A lot of people have asked me who Satoshi is since I got into... Питат ме кой е Сатоши. So early. I think I've got a pretty... Тъй като доста рано съм влязал в биткоин и може би знам кой е Сатоши. Good idea, but I like to keep that one close to my chest, so... Мисля, че знам кой е Сатоши на камото, но предпочитам да не казвам, предпочитам аз да си знам. Why? What do you tell me? Because I'm not 100% certain, and the reality... Защо? Защото не съм 100% сигурен, а и истината е, че реалността е, че... It doesn't really matter, right? It doesn't matter. Няма значение, просто няма значение кой е Сатоши. Who Satoshi is. Because now it's kind of grown beyond like a pet project, right? Просто вече не е неговата играчка, не е неговия експеримент. Биткоин си има собствен живот. I mean, he owns Satoshi, owns how many coins? I think he's got about 500,000 locked up. Сатоши Накамото има около 500 000 биткоина. 1 милион сарион. With his blockchain technology, inventor Satoshi Nakamoto has completely relinquished his control of Bitcoin. But he does own 1/20th of all Bitcoins himself. Сатоши Накамото отдавна вече не се занимава с биткоин, изчезнал и така нататък, но все още по неговите адреси има една 20-та от всички биткоин. So if one day Bitcoin does become widely accepted as a currency, така че ако биткоин наистина порасте и започне да се използва по целия свят, се приема като валута, he will be one of the richest people on earth. Би бил един от най-богатите хора на планетата. People might find that scary, a new currency or system based on an inventor who owns already, well, 1/20th of all the currency invented. Yeah. Хората може да го намерят това нещо за притеснително. Да имаш система, в която създателят притежава една 20-та от всичките пари. Това не е ли плашещо? Не е ли несправедливо? Ще използвам думата. И веднага ще пусна една анкета. Държите ли още биткоините закупени през 2015 година и по-рано? Да, всичкия, 7%, 50-50 явно, не е продадох 7%. И пускам една нова анкета, която ще е следната. Смятате ли, ако, абсолютно теоретично, според мен не е така, според мен Сатоши Накамото, според мен е жив и според мен е изтрил частните ключове за неговите адреси, защото знае, че ще се даде твърде голямо сътресение, ако ги използва, защото всички ние очакваме никога повече да не се използват тия биткоини, изкарали сме ги от сапоя. Първо, и второ, според мен този човек или мъж, жена, група от хора е толкова справедлив, честен, откровен, че никога не би си използвал собствените биткоини, които са изкопани. Впоследствие, ако е купал допълнително на други адреси, впоследствие, ако е купувал биткоин, инвестирал така нататък, да, тях би използвал, защото никой не ги знае, че са негови. Но първоначалните биткоини от Genesis блока, отшиващи до публичните адреси на Сатоши Накамото, никога според мен не би ги използвал, според мен и изтрил ключовете, за да няма temptation, за да, ако станат твърде много пари, да няма, нали, таковата. Та според вас, справедливо, главни букши на общество, справедливо ли ще е, ако Сатоши утре размърда биткоините си и започне да продава. Отново, ключовата дума е справедливо ли ще бъде според вас? Да или не? Отново, той има 1 милион биткоина от близо 19 милиона биткоина в момента. Значи има една 19-та от всички биткоини. Isn't that a problem? Това не е ли проблем? Питат Роджер Вер. Нека да чуем какво ще каже Роджер Вер обратно. Нарочно паузирам, че да имате време да гласувате, че не искам да ви повлияе на отговора, мнението на Роджер Вер по темата. Първо гласувайте и след това. Сатоши invented one of the most important inventions in the entire history of humankind. Сатоши Накамото създаде едно от най-важните изобретения в историята на човечеството. Can improve the lives of everybody on the planet for the better. Ще подобри живота на всички хора на планетата Земя за по-добро, към по-добро. Аз наистина смятам така. Аз наистина смятам, че биткоин е едно от най-важните изобретения на планетата от човечество и наистина смятам, че ще подобри живота на всички хора. И сега да въпросът, включително тези, които не са влизали рано и така нататък. Естествено. Как ще го подобри? Като се примахне корупцията, като се примахне принтера, като се примахне тази политическа вихрушка и така нататък, Рокфелер, си не знам с какво, които са хванали принтера и го държат и не го пускат и го контролират. Ще спре с войните, ще спре с толкова много неща. И сега да въпросът, планен ти нормален се е чукундур такъв. Как така ще се спре от войните, какво още има биткоин с войните, брат?
Ох, брат, не знам кога ти кажа, мързима ти обяснявам за 110 път. Гледай старите видеа, човек. Има една плейлиста започни тук, зими започни от там, брат. If he had half of all the bitcoins, he would still deserve it. Ако имаше половината биткоини, пак щеше да го заслужава. Не една 20, половината биткоини. И аз също съм на такова мнение. Who do you think Satoshi is? I think it's probably a band of people who just... Минаваме през анкетата, преди да са скуднати таковата. Още от каквито са резултати в началото и последствие остава такива. 70% от хората смятат, че е справедливо. Не казват 27%. За тия, които са гласували не, че няма да е справедливо, имам следния въпрос към тях. Вие колко реда код написахте върху биткоин протокола? Вие колко клиента направихте за биткоин? Колко портфела? Вие с колко хаш пауър контрибютнахте към мрежата, въпреки че реално като неймин работници ви реално контрибютвате хаш пауър, след това веднага продавате и сплатите токен, това е друг въпрос. Мисля, беше това от егоизъм. Аз постоянно казвам това нещо, че всеки един миньор е един егоист и нищо повече. Никой миньор не купае за доброто на биткоина. Всеки миньор купае за да вай кинти брат. И всеки миньор, който гледа в момента му е абсолютно ясно и знае, че съм абсолютно прав. Та Сатоши Накамото заслужава и половината биткоин. Защото е създал едно от най-важните неща на планетата. Много хора няма съгласни с мен. Защото ако бяха съгласни, вече биткоин ще бъде 1 милион долара.